Домът на мечтите. Роли! Роли! Хайде, милата ми, стани, хайде вървим. Хайде да си вървим. Хайде да си вървим. Хайде, Роли, не. Роли, хайде да си вървим. Роли? Роли, стани! Роли, стани! Стани, иначе ще се убия, Роли! Не дей да се шегуваш, знам ти обичаш много да се шегуваш с мен. Сега не дей да се шегуваш. Хайде, милата ми, стани! Роли! Роли? Роли! Роли! Стани! Стани, мила! Хайде, Роли! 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 Хайде! Майка Сидхант! Твоят Сидхант те чака! Анджели! Анджели също те чака! Роли! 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 Елена, ти не пазва. Роли! Како? Продължи напред, моля те! Поверявам ти, Сидхант и семейството. Такава ми е била съдбата. Не говори така. Както умря бебето ми, така умрях и аз. Предадох се заради него. Заради момиченцето, което щях да има.